43 годишната Нина Петел, която в реалния живот живее в Лондон, се оплака тази седмица от изнасилване в метавселената. И докато първият свят се справя с такива етични, морални и законови проблеми, България сама по себе си е метадържава. Държава, в която обществената енергия се хаби от тролове на най-високо ниво. Няма как иначе да определим поведението на главния прокурор Иван Гешев и на премиера Кирил Петков през изминалата седмица. Първият, попитан в частен разговор какво аджба е свършила прокуратурата по публично известни съмнения и случаи на злоупотреби, реши, че най-подходящия му ход е да извика Кирил Петков с призовка на разпит. Очевидно, поука от случая през 2020 година, когато прокурори нахлуха въоръжени в президентството, а Радев размаха юмрук, не е получена. Вторият от своя страна реши да се яви на разпита, но първо сам зададе куп въпроси, които звучаха като от предизборен митинг. А след това занесе на прокурорите турбичка с разпечатки от интернет. Шефката на кабинета на премиера Лена Бориславова, също викната на разпит и юрист по образование сама по себе си, разясни, че тази информация била събрана с Google. Все едно правителството си няма МВР, ДАНС и каквито и да било други служби, които да свършат достоверно тази задача. И това поведение не подсказва за някакви научени уроци. Или пък и двете страни се държат по този начин умишлено и всъщност не страдат от интелектуални дефицити. Това поведение обаче реално е изнасилване на правото. Първо от Гешев, който реши чрез нагло държане да оправдае несвършената с години работа от прокуратурата. И от друга страна от Петков и Бориславова, които провъзгласиха интернет и медиите за разследващ орган. Само по себе си, това е на същото еволюционно стъпало, като пиенето на белина срещу коронавирус. Тая работа очевидно няма да стане така. Нито управляващите имат силите и механизмите да махнат Гешев, нито той очевидно възнамерява да им достави това удоволствие. Или поне да смени лагера и да започне наречените от властта за престъпници. И двата изхода, между другото, нямат нищо общо с законността и правото. Лошото е, че докато премиер и главен прокурор се замерят с типа си много убав в своя си измислен свят, България става все повече мета и все по-малко държава.